Днес правим съпоставка на цените тук и в Германия. Бързам да внесе едно пояснение, че няма да разглеждаме само дърводелски машини и инструменти, а и други битови продукти. Така че дори да не сте с афинитет към дърводелството, съвсем спокойно може да останете. За да бъде всичко малко по-подредено и структурирано, ето и програма, по която ще се водим. Ще ви покажа какво купувам аз, като ще ви дам примери с реални продукти, които съм закупувал през последните поне 24 месеца. Ще ви покажа откъде ги закупувам и как става цялостния процес, как избирам нещата, как намирам най-добрата цена и как правя самата поръчка. Ще ви покажа как организирам доставките, колко струват доставките, ще ви дам примери нагледно с цени. Ще говорим за гаранцията и как стоят нещата там, важи ли гаранцията в България на продукти, които са били закупени от чужбина, и на последно място ще говорим за качеството на продуктите. Има ли разлика в качеството на продукт, произведен за Централна или Западна Европа, съпоставено с продуктите, които са за България. Преди да започна с същинската част, искам да направя една вметка и да отбележа нещо, и то много ясно. Нямам за цел да злословя, нито пък да уронвам престижа или реномето на който да от българските търговци и дистрибутори. В тази връзка съм премахнал от всякакви лога, имена, сайтове и прочие, за да няма излишно напрежение. Единствената цел на видеото е да споделя личен опит и впечатления, оставяйки моралните и макроекономически фактори на страна, гледайки чисто практично на нещата. И разбира се, дано да бъда от полза на някого. Данните, които ще ви представя, съм събрал в табличен вид със следните атрибути. В първата колона е съответният продукт, за който ще говорим. Във втората колона е цената му в България, като ще ви дам примери от сайтове, които съм намерил продуктите. Във втората колона е цената в Германия, като третата колона е същата цена, но преобразувана в български лева. Това съм го направил с цел по-лесно сравнение, за да няма объркване. Като преобразуването съм го направил по курс, който съм взел директно от сайта на една от големите банки, които оперират в България. Последните две колони тук не дават информация за разликите в цената, като предпоследната колона индикацията е в, съответно в лева, а последната е процентно изражение на тази стойност. Колко процента по-ефтино или по-скъпо всъщност ще ни излезе, ако си закупим продуктът в България. Първото нещо, с което стартираме, е този потапящ циркулярна макита. Много ясно си спомням как преди време бях видял обява в OLX, втора употреба за около 1600 лева. И аз си помислих, брей, каква далавера, бях готов вече да го купувам, звънях му да се уговаряме. И в момента, в който реших да проверя как стоят нещата в чужбина, установих, че мога да го купя на стоеност доста по-ниска от тази, която се предлага тук. Именно тези 1600 лева, както виждате. В Германия може да се купи за 1400 лева, малко над 1400, като най-ниската цена за България, която успях да намеря, е 2215 лева. Това са близо 800 лева разлика. Следващото нещо е Festo Domino, тъй небезизвестната фреза за дибли. Тук ясно може да се види съпоставката спрямо цената в България и цената в Германия. Бихте спестили едни 445 лева в случая. Потапящият циркуляр на Bosch, имам личен опит с него, тъй като си го поръчах от Германия преди няколко месеца. Цената тогава беше друга там, тук също беше друга. Но разликата беше ориентировачно пак толкова, около 20%. Сега това е цена от миналата седмица, виждате 166 лева разликата, тук е близо 880 лева, от Германия би ви дошла 712. Мога да ви кажа лично, че за доставка платих 17 лева, тъй че сами може да се направите сметката колко по-евтино би ви излезнало да се го поръчате от Германия. Смесител на Грое. Обзавеждахме баня наскоро, наложени са да купуваме, пак реших да погледна как вървят там цените. Тук разликата е доста значителна. Виждате, 42% по-скъпо е, ако се го закупите от България, бихте спестили почти наполовина излиза, 200 лева по-ефтино. Тъй като съм го поръчвал, ви давам цена за доставка, на мен ми излезна 9 лева и 15 стотинки доставката.
Вентилатор за баня в същата връзка. Тук цената е 141 лева, като бихте могли да го закупите за 71. Отново виждаме около 50% разлика в цената спрямо тук и Централна Европа, тъй като също съм го купувал, доставката на мен ми излезна 3 лева. Стяги е едни продукти, които са много необходими за дърводелските работилници. Всички знаем, много са скъпи. Напоследък аз започнах да се интересувам как вървят цените на Запад, тъй като тук наистина ми се струва доста надценено. Дори втора ръка в OLX, ако човек седне да потърси, ще види какви са разликите. Виждате за еднометрова стяга. Тук може да се закупи за 124 лева приблизително. Абсолютно същата стяга, може да сравните дори артикулните номера, аз по тях съм се водил. Абсолютно същата стяга е за около 52 лева, закупена от Германия. Тази доставка, която ви показвам, в нея включва 4 стяги, една 1 метър, една 80 см и две по 30 см. 4 стяги бесей пристигнаха за 15 лева. Кантовата фреза на Makita, ако сте гледали предпоследното или предпредпоследното видео със сравнението, вече може би сте запознати с цената там. Тук може да се намери за 500 лева, на мен ми излезна около 317 с доставката, 288 е пазарната цена. Отново виждаме 42% разлика в цената, 210 лева биха се спестили, ако се закупи от Германия. Доставката на мен ми излезна 26,70 до офис в Пловдив. Още един потапящ циркуляр на Festool. Не съм си го купувал, но тъй като във Facebook доста често ми излиза реклами от един от големите търговци. Няма да споменавам имена. В момента има акция за този циркуляр и е на голяма отстъпка спрямо това, което чувам от рекламата, па именно почти 1100 лева. Без отстъпка в Германия би ви излезнал 766. Предполагам, че доставката ориентировъчно отново ще бъде между 17, 20, 25 лева, тъй че може да си направите преценка колко би ви излезнало, ако го поръчите. Лампа на Festool. За нея също ми излиза реклама, затова просто съм поинтересувах се, направих съпоставка, тъй като отново се рекламира като продукт в акция. Виждате 1169 лева. При поръчка от Германия би излезнала 863 или 26% разлика. 300 лева се спестяват. Смартфон съм извадил само за директна съпоставка. Отново се вижда, разликата не е чак толкова голяма, но я има. 150 лева по-евтино. Отново тук продукта се води в акция и драстично с редуцирана цена, но дори при тази ситуация се вижда, че излиза по-евтино, ако се поръча от Запад. Маратонки Nike. Виждаме тук 30% разлика, 233 лева. Също мисля, че е продукт в акция намален. 164 би излезнал, тъй че ако знаете номера, спестявате веднага 70 лева без никакъв проблем. Наскоро ни се наложи закупуването на доста детски атрибути. В тази връзка съм включил и детска количка. Виждате, тук в момента тази количка е почти 2000 лева, като същата на нас ни излезна 1136 лева. Това са пак над 40% и спестени 850 лева. Всъщност, не толкова, защото тук не съм включил доставката. Доставката беше 54 лева, значи сме спестили 800 лева. Отново продължавам същата тематика. Кошче за новородено. Виждате, цената в България е 500 лева. Същото кошче в Германия струва 99 евро или това са 194 лева. Тук вече е доста по-драстична надолу цената. 61% или 300 лева се спестяват, ако това кошче се поръча. Доставката на кошчето беше почти 36 лева или, да сме напълно точни, 35,95. Бухалчето оли съвсем набързо. Цена в Германия 59 лева, цена в България 108. Отново над 40% разлика, почти половината пари се спестяват, ако се поръча от чужбина. Как става и самото търсене и закупуване на инструменти или продукти? По случая ще дам пример с фрезата, която закупих преди няколко месеца, а именно Makita RT0700. Веднага може да проверим как върви цената в България. За целта ще използвам
Не иска да отварям конкретен сайт, но нека да видим как е в този. Без да го назовавам. Ето, може да се уверите, каква е цената, намален продукт. Какво правя аз? Избирам съответния продукт и след това използвам немския сайт idealo.d. Това е сайт, който в зависимост от продукта, който въведеш за търсене, ти прави съпоставка с много и различни сайтове, като че сортира резултатите по цена. Използваме наименованието на продукта, който видяхме преди малко, че в България, намален е 500 лева и съответно веднага излизат доста резултати. Спираме се, разбира се, на първия и кликайки на него, отдолу получаваш възможности за различни онлайн магазини. Някои от тях, разбира се, са и физически, тъй че ако сте на територията на Германия, може да отидете да ги видите на място и да вземете за място. Това отгоре е цената на продукта, а отдолу е с включена доставка до Германия. Виждате, 153 евро, малко по-висока е вече сумата от това, което аз платих, но все още е около 300 лева, съпоставено с 500-те, които бихте платили в България. Та, като цяло така работи цялата система. Използвате idealo.d и в търсачката търсите продуктът, който ви интересува в момент. Наистина не знам каква е причината разликата с цената за абсолютно един и същ продукт да е от такъв мащаб. Не казвам, че наценките тук са големи, но дори да предположим, че местните търговци купуват продуктите директно от търговци на дребно в Централна и Западна Европа, а не от производители и дистрибутори, както всъщност предполагаме, и си покриват разходите за транспорт, пак не ми се вързват нещата. Но може би проблемът е в моя телевизор. Наистина не знам чия е вина. Най-вероятно е на Кирил Петков. Like евродепутат, I have engagement that investigates this case. Моля? Какво каза? И не съм доволен от това правителство. Искаме вън от Европа, вън от всякакви такива външни вредители. Горивата от 2 лева станаха 3,60, нали така? Хляба от 90 стотинки стана 81,90. Аз няма да коментирам. Шегата на страна. Ако някой би могъл да даде информирано, обосновано и рационално обяснение, ще се радвам да го споделите в секцията за коментари. Поне на мен лично ще ми бъде много интересно. Добре, вече набелязахме продукт и избрахме магазин с най-добрата му цена. Време е да направим поръчка и да се погрижим за доставката. Сега ще обясня каква е процедурата и ценоразписа на спедиторските фирми, които аз използвам. За да избегна правенето на реклама, няма да цитирам имена и ще ви насоча последния начин. Отваряте Google, пишете вътре доставка на онлайн пратки от Германия. Тъй като вече много компании предоставят услугата, сравнявате условията и изберете с коя да работите. Толкова е просто. Колко струва и как работи цялата система при доставките на поръчки от Германия. Като цяло е много просто. Спедиторската фирма има адрес на територията на Германия, който адрес трябва да използвате, когато правите вашата поръчка в сайта, в който поръчвате. Съответно, пратката ви ще бъде доставена на адреса на спедиторите в Германия, при което те ще ви транспортират от там до България. Съответно, от сайта им може да видите как стоят нещата с цените. Сега набързо ще видим един пример. Доставка от Германия до офис в Пловдив. Както виждате, тази конкретна фирма има офиси в Варна, Бургас, София и Пловдив, където има централния офис. Задаваме онлайн поръчка от 1 кг, да кажем някой сравнително малък артикул. И веднага може да видите, че цената на килограм е 3 лева. Тоест, в зависимост от това колко ви тежи пратката, си образувате и цената за доставка. Като, разбира се, при продукти, които са обемни, но с малко тегло, има друга формула за получаване на доставната цена. За целта може да използвате калкулатора или дори да направите запитване по телефона. Аз вече ви показах цени на доставки
за артикули, които съм закупувал, но сега може да видим някои, които съм поръчал след като събирах информация за видеото, тъй като има и такива. Например, наскоро поръчах 2 часовника. Ето, предварително може да видите, те още не са пристигнали, но доставката им до България ще е 3 лева за 2 часовника. Вече говорихме за стягите, това не си спомням какво беше. Това е смасителя за банята. Хранителни добавки също така съм купувал от там, като аз лично съм с впечатлението, че качеството на продуктите, закупени от там, е доста по-високо от това в България, затова си позволявам да купувам от там. Не съм го включил във видеото, тъй като е малко по-специфична категория продукти и не исках да поемам чак такава отговорност, но да, ето, възможно е също да поръчвате от там. Така като цяло така стоят нещата с доставката и с доставените цени. Предполагам, че за много хора въпросът с гаранцията е с висок приоритет. В тази връзка ще споделя моя опит към момента. До сега лично не ми се е налагало да използвам гаранционни услуги за нито един от продуктите, които съм закупил. Но за целта на това видео, както и за моя собствена информация, отправих запитвания към няколко от основните марки, които закупувам. А именно, важат ли гаранционните условия в България на продукти, закупени в чужбина, и може ли да се разчита на безплатно гаранционно обслужване в локален сервис? Ето и какво отговориха те. От Bosch ме увериха, че Bosch осигурява на своите клиенти международна гаранция, независимо от къде е закупена стоката. Тъй, че без никакъв проблем, при евентуална нужда, може да ги потърсите и да използвате безплатно гаранционно обслужване. Съвсем обратно, от Makita ми обясниха, че машината или инструмента трябва да бъде закупен изрично от България, за да бъде обслужен гаранционно. В първия момент реших, че е станала някаква грешка и се обадих, за да попитам по телефона. При протеклата вербална комуникация получих абсолютно същия отговор, че гаранционно не се обслужват стоки, закупени отвъд територията на България. Лично за мен това е доста голямо разочарование, но явно това е политиката на самата фирма. От Philips бяха доста любезни, като ме насочиха към тяхния официален дистрибутор Eventus. Съответно, аз веднага се свързах с тях и отговорът, който получих, е сходен с този на Bosch. Казаха ми, че биха съдействали на драго сърце при необходимост от гаранционен ремонт за продукт Philips, закупен със съответните документи. Тъй, че от тези три производителя, Philips и Bosch, няма да имате никакви проблеми. За Makita видяхте как стоят нещата. Ако гаранцията е важен аспект за вас, ви съветвам да се консултирате с местен представител на конкретната марка, преди да продължите с поръчката и прочие. Ако не, направо поръчвайте. По отношение на качеството няма какво толкова да добавя, тъй като не съм натрупал много впечатления. Но моите лични убеждения поне клонят посока подкрепа на митовете, че западноевропейците получават по-високо качество продукти от източноевропейците. Наистина няма да влизам в излишна полемика тук, тъй като темата е много обширна и това не е целта на видеото. Като цяло, толкова от мен по темата. Ако съм пропуснал нещо, което сте очаквали да чуете и видите, пишете ми. Междувременно ударете по едно рамо, като се абонирате за канала и харесате видеото. Страничката ни във Facebook е Домашна работилница, тъй че последвайте ни и там. Следете канала, ще бъде интересно. Със здраве!